И здравейте потребители на Xbox 7, аз съм Капитан Геймс. Това е първи урок, как да играем Minecraft 1.6.2 без премиум акаунт. И да, започваме. Първото имате регистрация в zamunda.net. Да напишете в търсачката, не секунда ме заради, че ми се бъгва. Така, напишете в търсачката Minecraft. Minecraft 1.6.2 тая първата 5000, почти 6000 човека са теглили, размер 600 бита. Да, това е малка игра, т.е. да, мега яката. Аз вече съм си инсталирал и съм се изтеглил, но мисля, че вече изтрих, за да ви покажа клипа. Такова съм я, изтрил съм я. Искате върху, ето като е Minecraft 1.6.2. Да, .torrent. Само да видим някой така спаминг в този път на всичките абонати. Натискате тук, те с торента, да, т.е. тук и щерете на ОК и ви се тегли всичко. Да, след това отваряте там, където има много страшна новина. Днеска ми загоря хард диска и сега с 500 хард. Направо са пръсна от яд, така, ето. Т.е. сега ще има линк в описанието за къде си теглите от Zamunda. Така, само че искам да изгледате клипа, защото просто има работи, които не са, например, как да се инсталирате next. Трябва да се изгледа клипа. Само да видя ако ми пише в Skype през това време, защото тук, да, това е втори човек, който написа не. Имаше, т.е. някои хора, т.е. първия каза, че не играе Minecraft, а той не знам защо не е. Това така, тук да, омага, ама е за премиум акаунт, това и аз казах не е. Така, това е да, точка да, може, окей, искаш ли, това е тук някой да се му смене, да, не, така. Като урок така, да е тук, така, това трябваше да се гледа. С 3 сънчика чакали път, да, аз сега почвам го снимам, така, да, ето тук, които хората искаха. Давате на финиш. След това ви се пуска Minecraft, ако той е с ланчер, няма как да не го играете без ланчер. Ако сте с премиум акаунт, няма никакъв проблем да го играете, но премиум акаунт хората, които вече ви имате 1.6.2, да. Чакайте това да ви зареди. Усърнаме, пишете вашето име, защото моето име е Optimus 1.8.2. 1.8.2, давате на... Това го оставите така както е, давате на Play. Това почва да ви зарежда. Тук ще се забави малко, докато отворя Minecraft-а. Това е нормално да ви зацепи така, т.е. не че ви зацепило, просто зарежда. Да, и ако може да се абонирате в Vbox и в YouTube. Да, това е откриване на профил клипа. Това е за откриване на... Опа. Сори за звука. Да, тук 0 абонат. Не, да, 0. Така, да, той ви се отворил вече. Цъкате на сигнал или сървър, че има много сървъри на Minecraft. 1.6.2, дори моят сървър ще го правя на 1.6.2. Да, и не заби шиване на Minecraft. Това не трябваше да става. Така. Дай ми заби Minecraft са много маневрено. И ще паузирам докато се оправи. Съжалявам. Не се мамка му, какво направих? Сори, но просто без да затворих. Играта, play, така. Това винаги така ще бъде в Minecraft 1.6.2 ще бъде така. Има куроди, коне и всякакви други. Така, мисля, че клипът ще стане 5 минути, докато го направя. Ще гледам да го направя към 5 минути, докато да не е много дълъг. Така, сега съм много ядосан, защото хардът ми изгоря. Той в една седмица ще е готов. 1 терабайт хард. Ти накинул. Да. И много маневрено ми заби. И ще се наложи да влезем в някой сървър. Добре, ще паузирам докато се оправи проблем. Да, в пауза. Така още не ми заредил, само ще чакам тук да ме зареди, защото много шибано стана. Има и сървър. Да, ето готово. Ето.
Само да ме зареди. Чънковете така. Ето 1.6.2 версията отгоре, както видите. Това 13 чънки и така нататък. Вижте, има всичките работи. Това само да го направя, всичките ми. Всичко е нормално, има коне, така нататък, така, чънко, всичко е точно. Да, ето го. Ето ги конете. Тоест това не го знам какво е. Сега конете не ги знам как се спалват все още. Това е са на гръдниците, ма не знам как е. С как се пада. Да. И ще понауча малко и сигурно ще направим, днеска ще кача 2 епизода. Да. Т.е. 2 клипа за туториал и чао.